Таро картата на днешния 23 април е паш мечове обърнат. Доколкото паш мечове в изправена позиция е проводник на информация, когато е обърнат, тази информация не спира да тече, но в изкривен вариант. По някакъв начин тя ще идва под формата на клюки към вас, някакви недоразумения, недоизказани думи, неясни задачи, поставени на работното място. В любовен контекст означава така неясна комуникация, по-скоро дори шпиониране. Някой ви следи в социалните мрежи, но няма смелостта директно да каже какво изпитва към вас. Тази карта се появява днес, за да ви каже да се пазите от прибързани думи самите вие, да не обръщате много внимание на неясни задачи, които се поставят и да търсите правилната информация, предадена по правилен начин от правилните хора. Имайте прекрасен ден днес!